Америка след малко. Сметана Раде! Давай, Смето! Какво правиш, бе? Участва в клас Про 2.
Най-малко е ни участник. 16-годишната Наталия от Румъния. Аплодисменти за нея. Торияй Андрей от Румъния. Дай го сайт от България. Шегувам се, това е Емил Ганевски. Следващ.
много се разлигави. И старта е даден. Водещ автомобил е Тюдор. Роглинов, следван от Мирослав Златев. Успя да обладе колата Драго. Явно Йордан Младенов добре го е научил. Първият пилот е нужно да кара по квалификационна линия, а от втория се изисква да следва линията на първия. Светослав Деков, водещ автомобил, следва от капитанка ни Димитър Тодоров. Голямо е това, че изисква да се кара такова време на трип. Емил Ганевски и Ивайло Тодоров. След тях започва Димитър Стоилов, следван от Наталия. В момента чудесно се справя на лед. Наталия е една малка нинджа. С немска машина обаче. Не, Наталия! Да видим Митко дали ще изкара финала. Тюдор е само на 17 години. Това, което ме радва, е, че той прави дебюта си като дрифтър на българско състезание, а не на романско. За съжаление, отново 0 точки за Тюдор. Малко пред финала, той се завъртя. За втория рън между Николай Йорков и Мирослав Златък. Благодаря.
още малко до финала. Първия батъл в Про 1, водещ автомобил Радо Нойзе, следван от Калин Краев. Перфектна линия за Радо до момента. Точки за Калин Краев. Чудесно. А, Добромир Лукано. Преследващ. Красимир Стефанов, следва от Диан Желязков. Преследва от Влад Панецко.
късен влак. О! Лекичко за сумката. Стартът е даден, водещ автомобил Веселин Стойче, следван, преследван, ама не следван от Атанас Колев. Миналата година от Ване Санчев, отпред черно, отзад бял. Между Калин и Димо е даден. Водещ автомобил е Калин Киордан. Димо още от началото зара атакува. Преследваш. За съжаление, заради тази грешка Павлин Пенев получава 0 точка. Водещ е Радо, следван от Добромир. За секунда си помислих, че с този раб ще ми обере гумите. Между Нетко и Красимир е даден. Водещ автомобил е Красимир, преследван от Нетко. Веселин Стойчев. Това е една битка, която се чака от доста време. Тия двамата си имат мирация още от миналата година. Води, Иван трябва да го стигне. Доста добре. Разликата в мощността е огромна. Иван не се дава въобще.
Иванов и финал. Веско е водещия автомобил. Започна водещ автомобил Веселин Стойчев. Калинчо там след него. Автомобил е Радо Мойзе, Веско го преследва. Водещ автомобил е Красимир Стефанов. Следва на Калин Чултан. Yeah.
Той тръгна да прави бърнаут. Гошо! Тълбичка!